Хеликоптер падна в Черно море по време на военно учение. Инцидентът е станал при маневра след стрелба. Днес около 12:30 часа е на лице инцидент в военноморските сили с авиационна техника. Един от нашите вертолети при изпълнение на летателна задача в края на тактическо учение Черно море 2017 на флотилията бойни спомагателни кораби. След като изпълни всичките си, т.е. той имаше една задача, след като я изпълни успешно, при маневриране за насочване към авиобаза Чайка, е имал съприкосновение с един от корабите, който е участник в учението, в резултат на което вертолетът е паднал във водата. При инцидента са пострадали трима, като най-тежко е било състоянието на 38-годишния капитан Георги Анастасов. По-късно той е починал във Военно-медицинска академия във Варна. Екипажът е от трима офицери. Командир на екипажа е капитан Георги Анастасов, който за съжаление трябва да съобща, че е починал. Вторият пилот Анатолий Апостолов, също капитан по звание. И третия капитан Симеонов са по-настоящем в военноморската болница. Разследването ще установи какви са причините за инцидента. В момента ние самите все още се опитваме да се изясним ситуацията, какви са причините. По никакъв начин към момента не мога да кажа дали се касае за грешка на пилот, дали се касае за техническа неизправност. Вече са в ход следствените действия, изпратени са необходимите хора на място, но тепърва предстои разследването. Състоянието на другите двама пострадали, капитан Павел Симеонов и капитан Анатолий Апостолов, е стабилно.